Русенският университет е един от най-престижните в България. Международно признато висше училище. Русенският университет е правилният избор, верният път към успеха. Световни личности признават постиженията на русенската Alma Mater. Това е твоят университет. Следвай мечтата си, стани част от нас. Русенският университет Ангел Кънчев обявява допълнително записване по ограничен брой специалности. Последен шанс. Възползвайте се. Повече на unirus.bg.